Здравейте, любители на екскурзиите! Ако обичате да пътувате, да опознавате нови култури, техния бит, начин на живот, тяхната история, тогава пътувайте с нас, с Младежкото студио на БЛП ТВ, предаването Пътешественик. Здравейте, любители на пътешествията! Днес ще ви заведем на едно наистина много интересно пътешествие по вода. Ще отидем на разходка до Юнийските острови. Те са група от 6 големи острова и множество по-малки. Така най-впечатляващите от тях са Левкада, Кефалония, Итака, Корфу и още много други. Бъдете с нас и гледайте. Любители на екскурзиите, тук започва нашето островно приключение. Тръгваме от Игуменица и ще посетим 7 юнийски острова. Първия остров е остров Корфу. Бъдете с нас и се наслаждавайте на тази невероятна екскурзия. Юнийските острови са част от подводна планина, започваща от Корфу и завършваща чак западен Крит. Те се делят на три групи – северни, Керкира, Пакси и Антипакси. Средната група срещу Коринтския проток са Левкада, Закинтус и Итака. Южната група – южните брегове на полуостров Пелопонес, Китира и Антикитира. Тези два острова са върхове на планинска верига, започваща от Алпите през целите Западни Балкани и продължаваща до остров Крит. Първите заселници са гръцки колонизатори от Еритрея, колония на Керкира, един от най-големите градове на острова, следван от Аристони и Левкас. На 21 май 1864 година, след избирането на Георги I за крал на Гърция, Юнийските острови са предадени на гръцката държава. Климата на островите е влажен, средиземноморски и валежи през меката зима и горещо и сухо лято. Растителността е доминирана от твърдолистни гори и храсти. Отлично виреят цитруси, маслини, лузя и смокини. Няма тежка промишленост, икономиката им се състои в износ на маслини и зехтин, както и риболов и туризъм. Навлизаме в остров Корфу, който е най-северният и вторият по големина от Юнийските острови, с площ от 590 км. Население 92 000 жители, а столицата 29 000. Има продълговата форма, най-голямата дължина от 33 мили, а широчина от 15 мили. Най-високият връх на острова е Пантократор. Влизаме в двореца на австро-унгарската императрица Сиси, който е построен през 1890 година. Родена в Мюнхен 1837 година, дъщеря на херцог Йосиф от Бавария и екс-херцогиня Лудвика, Елисавет израства в крепост недалеч от Мюнхен, където научава много неща за Гърция от баща си, който е гъркофил. На 16 години се влюбва в 23-годишния император на Австрия Франц Йосиф I Хабсбургски. Скоро след това тя заминава за Австрия, където се женят с пишна церемония. За нейно съжаление обаче бракът и с Франц Йосиф е изпълнен с доста трудности. Сиси била изключително красива за времето си, но тя полагала много грижи за външния си вид. Часове наред стояла пред огледалото, за да среши дългите си коси. Спазвала и строга диета. Считала, че физическите упражнения са задължителни за добрата фигура. И спортувала и се изявявала в много спортни състезания в Европа. Лов и конни състезания предимно. Освен външната красота, тя притежавала и рядка духовна изисканост, била свободолюбив характер и казват, че благодарение на нея
на унгарците се дават доста свободи след установяването на двойната австро-унгарска монархия, при което тя става императрица и на унгарците. Известна е била и със своята образованост. Имала енциклопедични познания по древногръцка история. Имала и любим учител Константинус Христоманос, който и предал доста знания за Гърция, а тяхното съвместно общуване и разходки довело до една платонична любов. Важен момент в нейната история е и запознанството й с младия крал на Бавария Людвиг II, нейн братовчет, с когото заедно са писали поезия и са водили дълги разговори по въпросите на културата и порядките в двора. Английската кралица е симпатизирала много на императрица Сиси и отстъпва кралската си яхта, с която Елисавета започва да пътува.
посещава Мадейра, Майорка, Испанските крайбрежия, Триест и през лятото на 1861 година пристига на остров Керкира. По това време е било английско владение острова. Отсяда в резиденция на губернатора Хенри Строкс, днес позната като Мон Репо, близо до Канони. Сиси влага цялата си любов и възхищение към гръцкото изкуство, гръцките митологични и реални герои. Емблемата на двореца е избрана изцяло от самата нея – съчетание на корона и делфини. Двореца Ахилио завършва строежа си през 1891 година – двоетажна сграда, която успешно съчетава елементи на дорийски и корентийски стирове, дело на двама италиански архитекти – Карито и Лади. Пред нас се отправя една от забележителностите на Корфу, църквата и така наречения Миши остров. На остров Корфу следи от хора са намерени още от епохата на Палеолита, епоха в която според много специалисти островът е бил част от сушата. Според Омир първите жители на острова са феакийци. Различни изследователи твърдят, че от тук са минали критяни и егийци, парчета от микенски съдове са намерени при разкопки. Дори според легендата феакийците са участвали в Троянската война. Истинският си разцвет Керкира започва през 775-750 година преди Христа, когато се заселват първите гърци, преселници от Еритея. Сега ще влезем в църквата Свети Спиридон, която е покровител на град Корфу, столицата на остров Корфу. И ще запалим свещичка за здраве. Свети Спиридон успява да излекува император Констанций, син на Константин Велики. И от тогава на гроба му са ходили много хора да се молят и започнали да стават чудеса. Църквата е построена през 1589 година. Можете да си направите и разходка по тесните кълдаримени улички на острова, където да си закупите много интересни сувенири, сладки, най-различни сладкиши. Има смокини интересни, има интересни ликьори, както и най-хубавия плод, кумкуат, който е емблемата на остров Корфу. А ето го и самия кумкуат, емблемата на Корфу. Много е вкусен. Препоръчвам на всеки да го опита. Някои му казват малък портокал, други малка мандаринка. Може и двата начина са правила. И двата начина.
появата на Филип II Македонски, жителите на Киркира помагат на Атина в битката срещу македонците. Това е първата победоносна битка на Александър Велики, който дори по време на конфликта с баща си остава на острова доста дълго. Сега на остров Корфу може да се насладим на множество магазинчета с сувенири, множество кокетни и романтични ресторанти, където можете да изпиете по едно гръцко кафе или да се насладите на тяхната кухня. Парга, известен под името Торини, и се е намирал на мястото, където днес е стария град. В древността под името Елая градът служил като морско пристанище на Епир и се радвал на просперитет и културно влияние. Заради прекрасното си местоположение, Парга винаги е бил окупиран още от микенски времена, докато е станал гръцки, 1930 година. Неговото съществуване за пръв път е споменато през 1320 година по време на преговорите между венецианците и румънското деспотство. Градът и неговата крепост са били по защита на норманците, но когато те го изоставят, той стана жертва на непрекъснати нападения, което накарало местното население да помоли за помощ венецианците.
Вследствие подписано споразумение между жителите на Парга и венецианица Джордж Азарино, което продължило 400 години и дало на местните много облаги. През тези 4 века градът оцелял и устоял на много катаклизми. Много пъти е бил обсаждан и завладяван и укрепленията му са били разрушавани. През 1571 година венецианците завладяват отново Парга и го превръщат в най-важното морско пристанище на Епир. От тогава до 1819 година градът успява да остане свободен, развива се и процъфтява благодарение на корабната търговия в региона и извън него. По-късно през 1816 година е подписан договор между Англия и Русия, според който Йонийските острови стават английско владение. През 1817 година в Янина е подписан договор между Англия и Турция, според който Турция се отказва от всичките си искания за Йонийските острови и получава Парга. Али Паша обещава на жителите на Парга хубав живот и безопасност. От 19 ноември 1963 година Парга е обявена за туристическа дестинация. Следващия град, който разглеждаме, е град Превеза. Според една теория, градът е възникнал в края на 9 век като преден пост на българските войски, които са били разположени тук при превземането на Никополис. Първи писмени данни за града са от 1292 година. Следват много окупации на Превеза. По времето на Плутар, Парга е известен под името Торини и се е намирал на мястото, където днес е стария град. В 21 октомври 1912 година през Балканската война градът е превзет от гръцката армия. През 1944 година е освободен окончателно. Днес Превеза е търговско пристанище и туристическа дестинация. Има университет по финанси и търговско-флотска академия. И така стигнахме до Никополис. Градът е основан от Октавиан Август през 31 година преди Христа в знак на победата му над Марк Антоний при битката в залива Амбракия. По време на първите 5 години от съществуването на града, местните власти са съблюдавали строежа на градските стени, Одеон прилича на древногръцки театър, но само една четвърт от размерите е бил покрит с дървен навес за акустика. Сграда за провеждане на поетични и певчески състезания, музикални и литературни произведения. Южната врата на града е свързана посредством път с пристанището Комарос. След римската по време на византийската епоха, града е бил покорен от българите. 920-922 година. Цар Симеон и сина му цар Петър. Днес руините на града се намират само на 6 км от Превеза.
пътешествените, хайде с нас на разходка по приказната река Ахерон. Ахерон е река в Епир, съвременна Гърция, имала и имаща символично историческо географско значение. Тя разделя територията на историческата област на две – Северен и Южен Епир. В исторически контекст за древните гърци, реката е била своеобразен край на света. В древногръцката митология реката водила в подземното царство. В превод означава река на болката. За родител на Ахерон, както и на всички други реки, се е смятал океан. В борбата му между титаните и Зевс, реката Ахерон отолява жаждата на първите и заради това тече в подземното царство. Няколко реки в града са носили това име. Отначало са смятали, че реката, която се е свързала с царството на Хедес, се намира в Епир. За древния грък тази северо-западна територия е била краят на обозримия и познат свят. Един от ръкавите им минава под земята, поради което се е случило, че води до подземното царство. Постепенно с разширяването на обитаваната територия, местоположението на реката се е променяло и отдалечавало, докато накрая се е приело, че тя протича изцяло в подземното царство. Похарон пренасял душите на умрелите през тъмните води в лодка, направена от ковчег. Заедно с реката Ахерон в Хадес са протичали Кокит, Стикс, Перфилектон и Лета. Дължината на реката е 52 км, а от водите й се напояват около 85 000 декара площ. Последните си километри до устието Ахерон позволява пътувания с лодка през лятото. В делтата на реката от 2010 година се организиране пътуване с кану-каяк. В тази последна част покрай реката може да се стигне по пешеходен маршрут до гората на Парсефона. В планинската си част реката тече през една долина с името Лакасули. В нея са възможни пешеходните разходки без технически трудности. А на 100-200 метра от моста Серзиана, релефът на реката става подчертан и тя навлиза в впечатляващата област на жрелото на Ахерон – Хардара. Там скалите надминават 100 метра, а широчината на реката може да е по-малка от 2 метра. По река Ахерон се организира рафтинг, кану-каяк, даже и сезда може да се премине реката до устието. С подходяща екипировка може да се премине и жрелото. Както жрелото, така и устието и по-широката област са включени в Европейската мрежа на защитените територии Натура 2000. И така се озовахме при изворите, които са с кристално чиста, но и ледена вода. Въпреки това, някои от по-смелите туристи решиха да се потопят в ледената вода.
И така стигнахме до пещерата Папа Николис на Юнийско море. Тя е с дълбочина 10 метра, широчина 70 метра и височина 50 метра. Тук начало с капитан Латриди, гръцка поводница се е крила 18 месеца, като се е сражавала с немски бойни кораби. Моряците са получавали храна и вода от местното население в Левкада. Пещерата изиграва важна стратегическа роля в морската отбрана на Гърция, като дава голямо предимство на гръцкия капитан на подводницата в бойните действия срещу немското нападение. Величествената пещера дава неимоверно преимущество на гръцкия военноморски флот. И така наближихме остров Скорпиус, който е бил притежание на гръцкия корабен магнат Онасис. Тук той се венчава за Джаки Кенеди. Впоследствие острова остава наследство на внучката на Онасис, Атина. Остров Спарти е закупен през 1967 година за 7 милиона драхми. Онасис се закупил острова за сина си и той е започнал да строи летище и курорт, който да бъде за деца в неравностойно положение. Но поради неговата ранна смърт, така не е могъл да бъде довършен. Сега пристигнахме на остров Кефалоня. Той се предполага, че е получил името си от Кефауст, който бил първият цар на местността по времето на Палеолита. Според местните
Този цар основал четирите основни градове на острова, които са Сами, Пахли, Крани и Проной, наречени на четиримата сина на царя. Това обяснява и защо острова по това време се е казвал Тетраполис, или в превод четири града. Той е най-големия от седемте юнийски острова, около 700 квадратни метра. Най-високия връх е 1628 метра, а населението наброява 32 000 души. Тук ще се изненадате от природните забележителности, където море, планини и малки зелени равнини хармонично се преплитат от една в друга. Столицата и основен пристанищен град на Кефалоня още от 1757 година е Аргостоли. Кефалоня предлага подходящи терени за пешеходен туризъм, както и най-красивите плажове по цялото Средиземноморие. Стигнахме до остров Итака, който е предпоследния по големина. Той е с дължина 29 км и широчина 6 км. С брегова ивица около 100 км. Състои се от два полуострова, които са почти равни по големина и са свързани помежду си от провлака Аетос. Островът е дълъг, тесен и почти разделен от широкия залив Молусов. Итака е на два морски мили на запад от Кефалоня и тъй като острова не разполага със собствено летище, повечето посетители достигат до Итака чрез ферибот от Кефалоня. Столицата Ваги е едно от най-големите естествени пристанища. Предполага се, че Итака носи името на сина на кефалонийския крал Итакос. Итака още е известен и като родината на Одисей. Тук са прекарали част от медения си месец принц Чарл и принцеса Даяна. От тогава островът е с по-голяма известност. Но как на разходка без гмуркане? Избрахме да се гмурнем на действения плаж Егремни. Тук морските води са кристално чисти и с отлични условия за гмуркане. Наблюдаваме и различни видове пъстроцветни рибки. Всички туристи се гмуркат с голямо удоволствие в кристално чистите води на Йонийско море. Изключително забавно преживяване.
И така завърши нашата разходка по изключително весел начин. С песни и танци. Okay, dear, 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 dear